Само колко лава има. И няма чудовища. Някой... Бе, Херобрайн да не е тук, бе. Майче ми прави шега Херобрайн. Не знам, тук вече ме е страх. Такива дупки, както не съм виждал толкова много кол, айрон. Малко ме е страх, защото не са смети, ама си ти е страх май. Представете ли малко там е Херобрайн. А пък за програмата ще сменям. Ви видяхте сами. Таман виках за лавата и ти спря. Така ще продължавам. Аз почти ще да продължа да смърморя. За YouTube няма да отида. Там крипъри има такива. Аз никак не обичам крипърите. Но то пак кой ли ги обича? Хей! Diamond pickaxe. Уп. По Diamond pickaxe. Hey, I have a diamond pickaxe. Oop. Oop, diamond pickaxe. Я се взема с малко кактус. Много ми интересно, като съм близо до кактуса и почва ми взема кръв, пък като го държа и не ми взема кръв. Аз нали го държа, ма буди, как не ми взема кръв. Ама и слава Богу, че не ми взема кръвто и щеш да и мамо. 9 сиц. Ами сега, като се събудя, като се събудя и ето, събудих се и сега се справя фирма. Аз докато обясня, вече се наспах. Аз забравих тези. Даде ми XP. Че бърках. Даде ми XP, супер. Трябва да съм... Действие имам айрон. Да си направя една куфа. Ето. Да си взема вода. Ето. Но аз... Не знам, аз пък както тук се намерих да строя къща, тук от този пясък. Направо, в смисъл, че въобще нищо няма прасне. Така. И тук. Трябва да взема още вода. Тома ще да казвам
Аз направя още една кофа, ама за какво да си хабя айрана? Просто няма смисъл. Аз мутика нямам. Дън. Сега. Ще се направя дървена закони. Time to farm. Така. Готово. Китката е тук. Ще се промени. Така. Конечно. Както ще го слагам. Като сложа кактус във фурната и той ми прави зелен цвят. Зелена боя и такава. Ето. Така боя като ето и оранжевото. Оранжево и зелено какво става? Нищо. Нищо не става. Газ. Уау! Сега както бях хвалил, малко приличаш на сандвич. Кнак-кнак. Кнак-кнак. Така. Кнак-кнак. Сега какво да правя вече? И аз не знам. Малко купчета да събира дърва. Събира малко и след това ще мисля какво да правя. Сит. Стори ми се, че видях скелет. Така. И тук съм направил Супер Марио. Ого, и как съм направил с златни блокчета. Може малко да се взима. Опа, какво стана? Така мога да си направя още такива и тук Глумба. Тук YouTube, Супер Марио и невероятният Хълк. Малко по-отей. Нали, може и още да направя, просто ми видите наоколо да е по-красиво. Ево, още малко да начупя и ще мисля нещо друго да правя. Така. О! Брадвата ми се щупи. Защо? И обаче как не се искаше още диаманти да бях намерил? Само 3. Ама нищо, пак стигат. Направи си диаманти на кирка. О, супер, супер. Диаманти на кирка. О, супер, супер. Оп, оп, оп.